влизаме в село Шейново. Главен път, ограничението, го знаем колко е. Маркировка няма никъде. Следва много опасни завои. И един знак точно пред пешеходната пътека, където не му е мястото. Навлизане от Шипка към Шейново е същата работа. Табела, пешеходни пътеки необозначени, ляв завой и една голяма права отсечка, където всеки един, който премине от тук, кара с 100. А живеят малки деца тук, в това село.